Значение колко имаш в криптовалюта или колко бонуси имаш в TikTok или в OnlyFans. Главно какво? Да не лежиш на дивана и да опъваш тавани. Хора, искам да ви кажа едно. Всеки си знае работа, всеки си знае работа, всеки си го прави и всеки се рекламира както може, нали така? Също така и аз правя. Аз правя си реклама на своя си продукт, на своите си услуги. Разбира се, на някой не му се харесва моите видеа, моите клипове. Мисля това нищо не мога да кажа. Не мога да направя така, като на всичките да им се харесвам, нали така? На всичките не можеш да бъдеш харесан, всичките да ти аплодират и още и да набираш обороти, да имаш и приглеждане и едно друго. Хората, които ме разбират, ти разбират, че това е всичко шега с контекст, с подтекст на това, че продавам, пробутвам си или как, ги подтягвам своите си услуги. И това е нормално. След една година ви ще разберете за какво става въпроса. Когато в България ще знаят само за мен, че аз се занимавам с опънати тавани, амбасадор номер 1, тогава ще видим, ще говорим. Тогава никой няма да споменават за мен, че аз снимам някакви глупости. Нали така? Така е. По линка в описанието на профила опънати тавани.